Сега, като се замисля, правим ревюта на техника от 2016 година насам. През ръцете са ми минали доста странни устройства и джаджи. И точно когато си помислих, че вече няма с какво да ви изненадам... 3D принтер! В това ревю, скъпи приятели, ще си поговорим за една качествена и достъпна за ентусиастите машина за 3D модели. Марката, както сами виждате, е Anker. И това устройство тук би поблазнило мерака на всеки, който се замисля да си купи подобна машина за правене на готини моделчета. Хайде обаче да започваме вече с това ревю, за да ви покажа какво може да правите с това нещо тук. Нашите приятели от DICE.BG бяха така добри да ми изпратят този AnkerMake M5 3D принтер в изцяло сглобен вид и готов за употреба, така че ще скипнем анбоксинга. Но принципно, дори и да не сте работили преди с такава джаджа, както видях в инструкциите, няма нищо сложно да се преведе в работен вид. В комплекта искам да ви покажа, че идва и с кутийка с инструменти, която е доста готина. След като го сглобите обаче, идва по-интересната, но и по-деликатна част. В това ревю ще разберем какво трябва да знаем преди да започнете да принтирате и има ли някои уловки, за които трябва да внимавате. Да започнем с това, че машината си тежи на мястото със своите 12,6 кг. И дори да не е от най-грамадните, с скромните си размери от 50 на 44 на 47 см, е хубаво да предвидите някакво свободно пространство. Принтерът е от FDM тип, или иначе казано Fused Deposition Modeling. Това нещо го уточнявам, за да не се бърка с смолните принтер алтернативи. Той работи като разтапя термопластичен полимер под формата на филамент или по-просто пластмасова нишка навита на макара. Изгражда детайла през екструдър чрез линейно наслояване. Определено звучи малко сложно, но изобщо не се притеснявайте, всъщност е много просто. Как обаче се определя на колко слоя ще бъде изграден 3D предметът, който сте му задали да създаде? За целта си имаме специален тип софтуер за 3D принтери, наречен слайсър. Като той нарязва на тънки супер милиметрични филийки 3D модела и го прави годен за принтиране. Има различни варианти като Ultimaker Cura, Prusa Slicer и така нататък, с които между другото този принтер си е напълно съвместим, но ние естествено ще използваме специално разработеният за машини на Anker, AnkerMake Slicer. Чрез него можем да направим финни настройки на печатането, като лесно може да променяме параметрите и да експериментираме с крайния резултат. Машината разполага с тъчскрийн, като от към свързаност боравенето с апликацията става чрез Wi-Fi. Плюс, разбира се, USB Type-C порт за флашки, от които можем да прехвърлим някой друг детайл, стига, разбира се, да е в STL или OBJ формат. Изобщо не се притеснявайте, ако принтът ви не стане перфектен от първия път. Има някои по-сложни структури с извивки под определени градуси, които изискват поставянето на основи. Те приличат буквално на придържащи скелета, които принтерът сам си прави според зададения модел и придържат да не се изкривява нещо допълнително. След това може да си ги отчупите, полирате и премахнете изцяло 3D моделът ви. При липсата на основи са възможни леки деформации, защото все пак по време на работа филамента се разтапя на температури понякога достигащи до около 200 градуса по Целзий. Максималната температура на екструдера достига до 260 градуса, а тази на нагревателният плот до 100 градуса. От Anker Makeup-ът може да следите прецизно за тези показатели и смятам, че по подразбиране трябва да сте внимателни и да не си играете с огъня докато принтира. След като се финализира принтирането, е желателно да оставите детайлът да изтине. Ако се чудите колко точни могат да излязат принтовете от него, тук говорим за прецизност на печата от 0,1 мм и то при обем от 235 на 235 на 250 мм. Като оперативна скорост достига от 50 до 250 мм в секунда. И след като няколко дни се образовам по темата, това било доста бързо за такъв тип принтери. В офиса си свалихме един безплатен 3D модел на Baby Yoda, пуснахме го през слайсера и започнахме 5-часов принт.
Оставихме една камера да снима таймлапса и може да видите част от процеса. След края на изработката, за да се изкефите на фигурата, просто трябва да отлепите магнитния метален лист от нагревателния плот. Трябва да спомена, че имаме и турборежим от 500 мм в секунда, но това може да е по-скоро за пробни бройки, на които максималната точност не е приоритет. Един съвет от мен. Винаги се възползвайте от автоматичното изравняване, което тук е с 49 опорни точки и така ще нивелира перфектно нагревателния плот. Така ще избегнете грешки при принтирането, което е важно, защото основният слой е от съществено значение за успешното изграждане на детайла. Хареса ми, че можем да наблюдаваме работния процес в реално време през апликацията или да си направим дори таймлапс видеоклип на принта. Отделно от това си поддържа и гласовия асистент Alexa, през който може да проверявате състоянието на печат. Струва си да се отбележи, че имаме и инфраред за нощно виждане, в случай, че принтирате вечер, и приложението може да ви служи за управление на машината през телефона. Всичко това си е голямо удобство, защото няма да ви се налага да бдите постоянно над уреда, тъй като според сложността на 3D модела, който сте избрали да принтирате, наслояването може да отнеме няколко часа. А така, дори да не сте вкъщи, може да наблюдавате какво се случва. Може да намерите AnkerMake M5 3D принтера в сайта на DiceBG с настояща цена от 1599 лева. В сайта се предлага пълна гама от продукти на Anker, както и филамент консумативи за принтера в различни цветове. Като бонус, до края на годината може да се възползвате от 5% отстъпка от 3D принтерите с промокод CLASHERS3D. Линк към него оставям естествено в описанието да си го разгледате. В заключение искам да кажа, че този AnkerMake M5 3D принтер е подходящ както за новаци, така и за ентусиасти, които искат да навлезат в тази тек креативна сфера. Може да се принтирате буквално всичко. От технически детайли до 3D арт фигурки. Буквално каквото ви на сърце. Иска се, разбира се, поне базови познания по 3D дигитални обекти с някои от програмите, освен ако не искате да си купувате от някои сайтове и просто да си принтирате готови модели, но това пък е една предпоставка да се научите да 3D моделирате. Така, сега за пълна обективност на ревюто достигаме до рубриката ми «Три хубави на три лоши черти» за продукта, който разглеждаме. И естествено започваме с положителните. На първо място. Изработката е наистина много солидна и изглежда супер надежна. Вярвам, че няма да имате никакви проблеми, стига да боравите правилно с това устройство. На второ място. Бързината и точността изобщо не са за пренебрегване и тук принтерът се представи отлично. Мога да кажа, че според ресърча, който правихме, в този ценови клас няма конкуренция. На трето място. Свързаността и софтуера са от съществено значение и самият факт, че от Anker са заложили на собствен слайсър, подсказва, че искат да имат сериозно присъствие в 3D принт сферата. Сега обаче е време да минем и към негативните. И на първо място ще сложа, че тази машина тук не е от най-тихите. За офис, докато работите нещо друго, си е малко така шумна. На второ място. Зареждането на самата нишка не е от най-простите. От макарата трябва да мине през ето това тук, след което се промушва, стига до този модул, штраква се. Общо взето, според мен, можеха да измислят някакъв по-лесен и автоматичен начин. Както виждате на вашите екрани, се озорихме малко, за да го подкараме тук. На третото място ще сложа така нареченият гостинг ефект, който се появява при рязката смяна на движението и при вибрациите от самия принтер. Това обаче си е често срещано явление при тези машини и тук заради бързата скорост просто няма как да бъде избегнато. Та, с това, скъпи приятели, приключваме днешното ревю. Надявам се то да ви е било полезно и ако е така, оценете го с един палец нагоре. Ако искате, лесно може да се абонирате за тег канала чрез кръгчето с нашата снимка, е тук горе. Пък ако сте в серия, може да изгледате някой друго ревю, като цъкнете на някой от ето тези двете тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао и до нови срещи!